Днес ще ви запозная с нещо ново и уникално за България. Приложение за телефон за борба с бракониерството, което дава сериозна надежда родните водоеми да се превърнат в едни по-добри места за риболов. А наред с това ще има и страхотен гивауей, който ще обявя накрая. Това видео ще бъде единствено по рода си и задължително го гледайте много внимателно. Да започваме! Здравейте, приятели! Аз съм Ванко и моята мисия е да ви забавлявам, но също и да ви показвам сериозни неща и правилно отношение към любимото ни хоби. В днешното видео няма да има риболов, няма да има презентация на такъви, няма да има и риболовни съвети. Днешното видео ще бъде посветено на нещо много по-важно, без което тези неща губят смисъл, а именно борбата с бракониерството. Днешното видео не е спонсорирано и аз нямам никаква материална полза от него. Дори напротив, ще преотстъпя на някой от вас една награда, която наскоро спечелих. А вие, ако искате да ме подкрепите в начинанието ми, абонирайте се за канала от големия бутон долу вдясно, като от камбанката до него изберете да получавате всички известия. Благодаря ви! Голяма част от вас са запознати с дейността на сдружението Олимпик 2002. А тези, които не са, могат да се запознаят от уебсайта на сдружението, линк към който съм сложил долу в описанието. Без да изпадам в подробности, основните мисии на сдружение Олимпик са борбата с бракониерството, защита на правата на българските риболовци, както и опазване на природата и водоемите, включващи зарибявания, екоакции и други. А също и популяризиране на модерния съвременен риболов, чрез състезания, конкурси за върнати риби обратно и други. Всеки един от вас може да се присъедини към Олимпик 2002, да стане член на сдружението и да получи членска карта. А как точно да станете член и да получите членска карта, може да научите от линка, който съм поместил долу в описанието. А това е моята членска карта, защото аз също съм член на сдружението. А разбира се, може да подпомогнете сдружението и с дарения, които са много нужни на момчетата, за да продължат своята мисия, която никак не е лесна. Познавам лично една част от активните членове на сдружението и мога да ви уверя, че те наистина правят много. Докато повечето от нас седат вечер при семействата си, те мръзнат в лодки по водоемите, вадят мрежи и преследват бракониери. А наред с това се борят активно за промяна на някои закони и защитават нашите интереси. Ръчка тромавите и безхаберни държавни органи и институции да си вършат работата, които иначе знаете как действат. Тази борба е изключително трудна и те имат нужда от нашата помощ. Нека всички ние да ги подкрепим. И понеже съм фен на пастъровия риболов, тук е момента да ви призова да се включите и в зарибяването на река Въча, което се организира от сдружение Олимпик. А подробности за зарибяването има във Facebook групата Trout Fishing, линк към която съм сложил долу в описанието. Но да се върнем към основната тема в днешното видео, приложението Български риболовец за Android, което е достъпно в Play Store. Скоро ще има версия за iPhone, но за момента има само за телефони с Android. Основната цел на приложението е да може всеки един от нас да сигнализира за нередности по водоемите бързо, лесно и качествено, като нарушенията включват бракониерски прояви и замърсявания. При сигнализацията чрез приложението автоматично изпращаме и GPS локацията си, което е нещо много ценно. Друго много важно нещо е, че служителите на Яра също ще имат инсталирани приложения на техните телефони, на които ще получават сигналите. А най-важното е, че всички тези сигнали ще минават и през момчетата от Олимпик и няма как да не бъдат отразени от органите, за разлика от някои телефонни обаждания. А сега да инсталираме приложението и да го разгледаме. И така отваряме Play Store и пишем в търсачката български риболовец. Ето го, то ми излиза, защото вече съм го инсталирал. Сега съм го дезинсталирал, за да ви покажа. Излиза на първо място. Приложение български риболовец, цъкаме на него и го инсталираме. 10 мегабайта, инсталира се сравнително бързо. Готово, инсталирах приложението, сега го отварям. Излиза съобщение, че приложението иска да използва GPS приемника на телефона, разрешаваме му. И отваря се една регистрационна форма, в която може да си напишем името и фамилията. А може да се логнем и с Facebook и Google за улеснение. Но така или иначе, после трябва да си въведем телефона. Въвеждам си телефона. И даваме напред. Тук има 4 точки, които трябва да чекнем. 3 от тях са задължителни. Последната точка е за членство в сдружението.
чекваме и нея, въпреки че вече съм член. Потвърждаваме, че това е нашия телефон и вече ни излиза основния екран на приложението. От тук имаме опция директно да позваниме на 112. Имаме също опция да позваниме на Яра, като избереме съответното подразделение. Ако предпочитаме нормален телефонен разговор пред изпращане на сигнал, може да изберем тази опция. Сега ще се върна назад и ще подам сигнал по някои от другите начини. Имаме две опции. Първата опция е нарушение на закона на рибарството и втората опция е замърсяване на вода или бряг. По-долу имаме още няколко бутона. Бутон Моите сигнали, в който може да видим сигналите, които вече сме подали, лични данни, риболовна информация, може да видим допустимите размери за улов на риба, нормативна уредба, новини за приложението, че се работи по версията на iOS, да се върнем на основния екран и да подадем един сигнал за нарушение на закона на рибарството. Тук имаме опция да изберем какво точно е нарушението. Ако не е нито едно от изброените, ще има опция други, в момента няма, защото това е предишната версия, но в следващата версия ще го има. И да речем, че сме видяли някой да лови с мрежа. Избираме използване на мрежести пословия. Имаме опции електролов, риболов на търмък, използване на мрежести пословия, риболов за върнение водоем или река. Общо взето почти всичко възможно е изброено. Ако липсва тук, избираме друго. Даваме напред и избираме област и водоем. Да речем София, имаме списък на водоемите, да речем Панчарево и въвеждаме допълнителна информация за сигнала. Това също е важно, може да напишем каквото смятаме, че е необходимо да бъде получено в Яра. Тук ще напиша тест, да не вземем да го приемат като истински сигнал, въпреки че съм говорил с момчетата да не приемат сигнали от мен, докато тествам приложението. Дай Боже да не ми се налага да изпращам истински сигнал. Давам напред и сега програмата ще иска да направи снимка. Снимката е много важна, защото чрез нея ще вземе GPS локацията ви и ще я изпрати на Яра. Давам разрешение на приложението да използва камерата на телефона и сега правя една снимка, ще снимам ръката. Просто трябва да снимате нещо, няма значение какво е, дори да не може да снимате бракониера, трябва да направите някаква снимка, за да може вашата локация да се запише в снимката. Ето, снимах си ръката, има опция за да се повтори снимката, ако искате да снимате нещо конкретно, да решим, че самия бракониер сте го видели, имате възможност да го снимате, още по-добре да го снимате. И стигаме вече до последния екран, където вече има бутон изпрати сигнала и изпращаме сигнала. И така, приятели, видяхте какво представлява приложението, как да го инсталирате, какви опции има, как да изпращате сигнали. Супер лесно е и всеки може да се справи. Сега остава по-важното. Всички ние да го инсталираме и да го използваме всеки път, когато станем свидетели на нередност. Много важно е да осъзнаем, че сигнализирането е наш дълг и когато си затворим очите, всъщност ставаме съучастници на бракониерите. Така че, приятели, винаги когато станете свидетели на бракониерство или замърсяване, сигнализирайте. Ако пък сте скарани със смартфоните или нямате смартфон, просто се обадете на 112, но не стойте безучастни. Това е единственият начин нашите водоеми да станат едни по-добри места за риболов. Това е начинът любимото ни хоби да ни носи повече удоволствие, а не да се натъжаваме и огорчаваме от липсата на живот по реките и гьоловете. Благодаря ви за вниманието. Всякакви въпроси за приложението може да задавате долу в коментарите, както и във Facebook групата Риболов и Handmade с Ванко Крафт, линк към която съм сложил долу в описанието. А сега идва ред на по-веселата част на видеото – Giveaway. Пичовете от сдружение Олимпик 2002 създадоха Facebook група, в която всеки може да спечели различни награди, публикувайки видеоклип с пускане на хваната риба обратно. Facebook групата се казва Хвани, пусни и спечели, а линк към нея съм сложил долу при многото други линкове в описанието. Преди около месец с клипа ми как пускам трофей на бяла риба, аз също спечелих награда. Ако не сте гледали видеото ми с трофейната бяла риба, която хванах и пуснах обратно, може да го направите от подсказката горе в дясно. Наградата, която спечелих тогава, беше ваучер на стойност 50 лева от магазин MF Tackle. И тъй като аз имам достатъчно такъми, реших да дам този ваучер като награда на един от вас. Преди да ви кажа условията за участие, искам да ви се похваля с един шкаф с витрина, който беше специално изработен от мен от фирма Дивал Мебел Пловдив. Това не е спонсорирано представяне, хората от Дивал Мебел са ми приятели, аз съм изключително доволен от това, което направиха и затова реших да ги похваля. Линкове към сайта на Дивал Мебел и към Facebook страницата им съм сложил долу при многото линкове. Благодаря ви за вниманието.
И така, условията за участие в giveaway-а са следните. Първо, харесайте видеото и се абонирайте за канала с камбанката, ако все още не сте го направили. Второ, инсталирайте се приложението Български риболовец и споделете това видео в някоя социална мрежа. И трето, последно, напишете коментар с двете си имена, плюс какво мислите за приложението. Харесва ли ви в този му вариант и с какво бихте предложили то да се подобри. Това бяха условията, а крайният срок за участие е краят на месец март. Пожелавам ви успех! И помнете, когато ходите за риба и видите браконьер, задължително сигнализирайте, за да бъде той хванат и водоемите ни да станат едно по-добро място за любимото ни хоби. Ако сте от Пловдив или региона, включете се в зарибяването на река Въча. Вижте видеото ми, в което с Аделин Тотев се включихме в едно зарибяване с балканки на река Искър и обясняваме и показваме нагледно как се извършва зарибяване с тези толкова красиви риби. Вижте също и последното най-актуално видео в канала ми. Желая ви много риболовни емоции, бъдете здрави и до скоро!